О, благоволение нара! Доставяме за твое удоволствие и да свада екзотична придобивка от крадната от далечни земи. Господарю, едно нежно цвете на пустинята. Да видим отблизо това цвете. По-скоро пустинна кобра. Явно не те бива за змиокрътител. О, точно за това ти я подарявам. Много щедро, но... Отказвам да бъда дама на някому. Най-малко на арогантен глезме от палата. Нима ще допуснеш да ти говори така. Ей, ти, покажи нужното уважение към един принц на Египет. Ще ти покажа уважението, което заслужаваш. Никакво! Стой, почакай! Опрути се! Развърши въжето! Разстоявам да ме освободиш! Леко! Пусни ме! О, добре, тогава! Слушайте! Изсушете я! И я пратете в покоите на принц Мойсей! Ако ти е угодно, татко, първият ми акт на регент ще е да определя Мойсей за главен борцов артист.